Живото доказателство. Виждали ли сте някога неродено дете? Не е толкова лесно, след като нероденото е скрито в своята не толкова тиха квартира, майчината утроба. Но сега ние имаме възможност да наблюдаваме индивидуалните особености на този нероден човек. Аз съм доктор Том Хилгърс, директор на 6-ти институт Попъл Пол за изследване на човешкото възпроизводство, и през последните 12 години основната ми цел беше да създам по-ясна представа за това, което стана известно като тихия или тайния свят на нероденото дете. Чуйте за момент сърцето на бебето. Това е запис на пулса, направен 68 дни след зачеването на бебето. Той е уникален. Скоростта на пулса е 2 пъти по-голяма от тази на майката. Това, което ще видите сега, е резултат от 10-годишно проучване. Образите са заснети посредством специализирани ендоскопи камери, които са изключително малки по размер и поставени в кухини на тялото. Позволяват заснемането на цветни образи, свързани с особени аспекти на възпроизводствената функция. Използване е също и момент на ултразвукография. Ултразвуковата технология напредна изключително много през последните 10 години и сега се използва като рутинна практика при прегледа на бременни жени и техните неродени деца. Високочестотните звукови вълни се пропускат през меките тъкани и след това ехото или отражението на звука се записват от компютър, който едновременно създава жив образ. В нашия институт често се случва бъдещите родители да занесат у дома видеокасета с жив запис на своето бебе, за да го покажат на своите приятели и близки. Тази често срещана практика ясно променя нашите възгледи, като обогатява познанията ни за личността на нероденото. Това, което ще наблюдавате, започва преди момента на зачеването. Ще видите първия някога заснет процес на човешка овулация. Ще видите вътрешността на матката и фалопиевите тръби. Ще наблюдавате процесите, които представляват момента на зачеването. Ще видите как наистина бие сърцето на бебето 5 седмици и половина след началото на бременността, което всъщност е само 24-25 дни след зачеването. Отблизо ще наблюдавате динамичното развитие и растежа на тази напълно уникална личност, защитена от утробата на своята майка. Това, което ще видите, е живо доказателство за жизнения път, който всички ние изминаваме преди раждането. Всички ние сме започнали от тук, всички ние сме живели тук, всички ние сме се хранили тук. Всеки от нас е преминал през това пространство. И както детството, юношеството, зрелостта, средната възраст и старостта, това също е една жизнено важна връзка към самите основи на нашето лично човешко съществуване. Матката е крошовиден мускулест орган, а фалопиевите тръби излизат от двете й страни. Яйчениците са разположени на матката и са близо до маточните тръби. В края на тръбите има ресни, малки пръстовидни израстъци, които поемат яйцеклетката или яйцето по време на овулацията. Ултразвукът е способен да различава органи с различна плътност и течностно съдържание. Така пикочният мехур, който е изпълнен с течност, лесно се различава от матката и яйчниците. В яйчника, показан тук, може да се наблюдава ранния фоликул, защото той представлява изпълнено с течност мехурче. Спермата преминава през шейковидния канал в маточната кухина и след това в фалопиевите тръби. Необходимите условия да се наблюдава това са налице само по време на менструалния цикъл, точно преди овулацията. Тези въздушни мехурчета, преминаващи в фалопиевата тръба от вътрешността на матката, показват как сперматозоидите си проправят път. Когато овулацията наближава,
яйцето озрява в мехурчестата структура на яйчника, наречена фоликул. Този фоликул нараства с приближаване на овулацията, като достига до около 2,5 см в диаметър, точно преди овулацията. Когато фоликулът се пукне, яйцето се поема от ресничестия край на фалопиевата тръба. Ултразвукът може да засече дали във фоликула има яйце. Използвайки ултразвуковия метод, ние търсим струпване на клетки, което обикновено се среща около яйцето. Въпреки че тази структура е само 5 мм и половина в диаметър, тя лесно се забелязва от сръчния ултразвукограф. В тази последователност, точно преди овулацията, струпаното образование започва да се подава от яйчника. Яйчникът ще изхвърли яйцето. Фоликулът е в процес на пукване, процес, който ние наричаме овулация. В тази никога досега заснимана последователност вие ще видите момента на овулация, засечен от ултразвуковите вълни. Фоликулът едновременно е разширен и зрял, готов да се разкъса. В следващия момент фоликулът се е разрушил и в този процес яйцето е било освободено от яйчника. Ще повторим кадъра, за да можете да видите процеса по-ясно. Веднъж освободено от яйчника, яйцето се поема от фимбрията. Това са много деликатни пръстовидни израстъци, които могат да подадат яйцето към фалопиевите тръби. Все още не е известно как това става с такава голяма продуктивност. Вътре в фалопиевата тръба сперматозоидите си проправят пътя към външните части. Когато яйцето се поеме от тръбата, спермата, пристигнала вече до своето място, е готова да се присъедини към клетката в акта на зачеването, началото на човешкия живот. Сперматозоидите съдържат генетичния материал на бащата и когато те срещнат яйцето, го обграждат. Яйцеклетката съдържа генетичният материал на майката. Естествената причина някои сперматозоиди и яйца да не участват в акта на зачеването са наследствени. Но когато спермата се присъедини към яйцето, в момента на зачеването и генетичният материал на единия се слее с другия, тогава започва нов живот. Науката на човешката генетика без съмнение доказва, че това е начало на индивидуалния човешки живот. Новото човешко същество, в началото с размерна клетка, а след това много клетки, е генетически различно и от майката и от бащата. Всъщност, то е и генетически уникално в цялата вселена от човешки същества. Тази уникалност е специфична за него или за нея. О, да! Това също се определя в този момент, дали ще бъде той или тя до края на живота им. Събитията, които следват зачеването, се пораждат от новия човек под ръководството на неговия нов, абсолютно уникален наследствен план. Новата комбинация от хромозоми определя развитието на индивидуалния живот, контролиран от неговия или нейния индивидуален генетичен код с неговата огромна библиотека от информация, отразена от миналото върху спиралата на дезоксирибонуклеиновата киселина или ДНК. Новата наука за ДНК записа може да различи уникалността на този нов човек. Една единствена нишка от ДНК от човешката клетка съдържа информация еквивалентна на 600 000 печатни страници с 500 думи на страница или библиотека от 1000 тома или 300 милиона думи. В тези моментни кадри може да се види как спермата навлиза в яйцето. Наблюдавайте.